В своята видеоинсталация Global Soap, мюнхенският художник Юлиан Розефелд поставя въпроса за това какви са механизмите на сапунените опери. В контекста на това как те се създават, възприемат и консумират, отговора на тези въпроси можете да намерите в галерия XXL до 26 април. Can you introduce yourself, please? Бихте ли се представили? Аз съм Юлиан Розефелд, живея в Берлин, занимавам се с рисуване, роден съм в Мюнхен. Why you choose the video installation as a form of presentation? Защо избра видеоинсталацията като форма на представяне? Всъщност използвам две форми на изразяване. Едната част се състои от фотографски албуми, доста научен подход към темата, с голяма сравнителна нагласа. Това е серия от фотографии с различни форми. Другата част е видеоселекцията, която от своя страна показва очарованието на движещия се образ. Свикнали сме да ги гледаме с определена скорост, да ги консумираме всеки ден. Работя много с смяна на скоростта, като забавяне и спиране на определени кадри и така нататък. За мен този метод за променяне на определени техники е един вид художнически порив. Остойностявам тези инсталации, които практически нямат никаква стойност, като се съсредоточвам върху определени аспекти чрез задаване на определени движения. Фокусирането е върху определени жестове и изражения на лицето и също с представянето на магията на хореографията, която понякога прилича на балет. By introducing a kind of magic of choreography, which seems to be a ballet sometimes. What are you trying to say with the title of the exhibition? Какво се опитваш да кажеш със заглавието на изложбата? Глобален сапун очевидно се отнася за феномена на глобализацията. Събрах сапунените опери от 35-те Гьоте института по света. Аз писах до много от тях, те ми отговориха и записаха местни сапунени опери от местните национални телевизии и ми ги изпратиха. Откривам глобална структура на взаимоотношенията в всички сапунени опери, без значение откъде идват, като икономическо, политическо и социологическо въздействие. И се получава този глобален сапун, който се произвежда в целия свят по еднакъв начин. One soap that is a global soap that is produced all over the world in the same way. Globalization. It's one of the phenomena of globalization. On the Това other е hand, един от феномените на глобализацията. Режисьорите по света нямат съглашението да работят по еднакъв начин, но те се отнасят към събирателните памет от човешката история от около 2000 години и много културни Абе, вие пъпките ли ще ми показвате? What are the mechanisms used by the producers of soup? Какви са механизмите, използвани от продуцентите на сапунени сериали? Мисля, че трябва да попитате тях. Механизмите са много. Сапунената опера е започнала в радиоформат. Домакините са слушали и слушали докато перат. Оттам идва и названието. След това преминава в телевизионен формат, като основната им функция е да забавляват семейството или част от него, бидейки проекция на неосъществени мечти. Така че говорим за типичната схема красиви и богати. В днешно време схемите са доста променени, като страни от третия свят. Старият модел все още действа и повечето от сапунените сериали, идващи от Южна Америка, където се правят най-вече, са основани на този подход.
Но в Европа се вижда все повече и повече сериали, които отразяват нормалния живот на обикновено семейство или млади хора, които живеят заедно в апартамент, или пък обитателите на един блок. Продуцентът се опитва да постигне търговски успех. Така се прави продукт, от който да може да продава колкото е възможно повече. Има различни продукти на пазара. Не са важни историите, които се разказват, а спечелването на възможно най-много зрители. Но нещата се променят. Така че в началото имате тази схема. It's about getting as much people as possible in front of the screen, and the methods change. So first you had this rich and beautiful subject, and now you have more and more the television as a mirror of the real normal folks in front of the family, in front of the screen.